13967, сега специалиста на кон и прескок. Видяхме го и на земя. Ние го видяхме тук, но по принцип. Да, многобоец е определено. Той доказа с мястото си в многобоя на Европейското първенство. Неговата постановка е по-така, предвид и по-високо му ръст, е по-добра, защото гимнастика, играта му става малко по-бавна, по-добре забележима, когато е красиво изпълнено. Видяхме в Деласал един хубав преход. Тук руски винтове. Магер върху гривните. Шивадо се нарича това. И отскок от руски винтове. Сега, докато чакаме оценката на турчина и следващата група гимнастици да заемат местата си, Радина има събеседник Димитър Митев, старши треньора на националния отбор юноши, за коментар и за представянето на малките в международния турнир и за това, което вижда при големите. Господин Митев, нека първо коментираме това, което видяхме до момента. Вие казахте, че никак не са лоши финалите, които ще наблюдаваме днес. Няма слаби изпълнители. Потвърждава ли се това и за този финал? Това се потвърждава. На кон, вярно, двамата най-добри, които са на кон тук, Филип Удел и Робърт Селингман от Хърватска, паднаха на квалификацията и не можаха да влязат на финали. Но тук има две момченца, които участваха